Общо 790 кукерски маски, кукли и рисунки на деца от цялата страна пристигнаха в Бургас, за да участват в конкурс, организиран от сдружение Усмивка. Всички те бяха пуснати на разпродажба на благотворителен базар, който се проведе в сградата на областната администрация в Морския град. И това, което виждаме днес, значи тези наши малки прекрасни деца, сигурен съм тук там е с малката помощ на родителите, са направили тези уникални маски, което от една страна възпитаваме децата в традиции. Така е. Те пък живот и здраве ще възпитат техните деца в традиции, така поддържаме чисто българското. Сам ли участваше в това предизвикателство или си имаше група? Ами сам участвах с баба ми. Тя ми помагаше много, защото беше доста трудно да я направим. Какви материали използвах? Ами паечи, буи, ползвахме и прежда, даже от туалетна харчия ролката, да направим рога и така. Баба ти разказа ли ти малко повече за тази традиция, свързана с кукерските маски? Ами да, каза ми, че те гонят злото и носят, махат лошия късмет. Експертно жури заседава и избра 38 победители, разпределени в различни категории. Наградите и грамотите им бяха връчени от областния управител Вълчо Чолаков. На всички деца наистина благодарим за това участие, защото тя и към инициативата е много хубава, защото има и благотворителна кауза. Събраните средства от разпродажбата на кукерските маски ще бъдат използвани за закупуване на инфузионни помпи за отделението по неонатология в УМБАЛ Бургас.